Здравейте! Днеска пристигнаха новите 15 зарядни пълнители метални за Glock 43X и Glock 48. Те са копия на добре познатите ни 15 зарядни пълнители на фирма Shield Arms. Само че тук цената е в пъти по-добра. Ето, тук Glock 48, Glock 43X. Тествах го, ето 15 патрона, побира перфектно новия пълнител, италиански са. Тепърва ще ги тестваме на стрелбището и ще качим видео. Надяваме се всичко да е наред. Забравих да кажа нещо много важно. Значи пълнителя работи отлично с стандартния бутон за изваждане на пълнители на Glock. Пластмасовия, който е. Ето. Нали? С металния бутон на Shield Arms пълнителя въобще не работи добре, не се вкарва хубаво, дори няма да го демонстрирам, просто тези пълнители са за стандартния пластмасов бутон на Glock. Здравейте, вече сме на стрелбището и сега ще тестваме новите пълнители. Ето, заредил съм 15 патрона. Тестваме! Пълнителя се представи блестящо, така че налазвайте.